Здравейте от Технохоби! Днес ще ви представим в нашия YouTube канал един очакван модел DK325. Включва се отстрани. Има бутон. Първият бутон е звуков. Втория е вибрацион. Третия е електроимпулса. Електроимпулса може да се регулира отстрани от 1 до 100. Хубав бюджетен модел. Има за по-дългокосмести с гъста козна кучета допълнителна планка шина, която се монтира много бързо, лесно с тези винчета. Има меки накрайници, гумени, за по-дълго време, ако се ползват на домашни любимци. IP67, сега ще ви демонстрираме, ще го сложим във вода. Модел ето работи. Звук, вибрация и електроимпулс. Модела е, както казах, бюджетен, с много добри параметри. Имаме различни модели електронни нашийници. Зависи за каква порода. Може да ни звъните винаги и да ви обясним за каква порода, какви нрави има вашето куче, за да направим най-добрия вариант. Имаме електронни огради също, безжични. Тази е до 500 метра. Тук имаме жична електронна ограда, бюджетен електронен нашийник до 300 метра. Този електронен нашийник, лично аз го ползвам за моите кучета, до 800 метра. Много хубав, много функционален, много елементарен. С силиконова кишка 72 см, армирана вътре с капрон и силикон. Този модел е до 1000 метра, също хубав, вече от високите класове. Показва нивото на батериите. Този модел е DK625, най-високия клас. Също има пружини за усилен ток, проводим до 1600-2000 метра, за ловни кучета предназначен. Имаме GPS до 4 км и 600 метра с електрошок, с електронна ограда, много хубав, без сим карта. Тук имаме антилай, комбинирана антилай с електронен нашийник, с соларен панел антилай, който не е нужно да се закача каишки за кучетата. Също имаме различни модели, други GPS-и, така че винаги може да ни звъните да ви обясним. Благодаря ви.